седмицата на смирението виждаме политическите страсти се поукротиха, но това няма да бъде задълго. След Великден ще ни се наложи отново да се потопим в злобата на деня, защото съвсем официално започва предизборната кампания за изборите 2 в 1. Пренареждане или презареждане? Кое е по-вероятно да се случи на предстоящите избори? По темата ще говорим с професор Иво Христов, социолог и геополитически анализатор. Здравейте, професор Христов. Здравейте. Ако погледнем глобално, в световен мащаб, пренареждането започна отдавна. Как обаче ние се вписваме в тези процеси и доколко нашите лидери, нашите политици действат адекватно на фона на това, което ни заобикаля, на реалността? Въпросът ви има дълъг и къс отговор, ще дам късия. Нареждаме се в качеството си на количество. Тоест, ние не сме субект, който да определя собствената си външно-политическа позиция, линия, поведение и така нататък. Така че това, което правят така наречени наши политици, е само да се адаптират с оглед изискванията на външния суверен. След месец ще бъдем призовани отново да гласуваме. Всеки глас е сила, нали така? Няма как да се промени нещо в политиката, ако ние се откажем да гласуваме. Много неща могат да се променят, но това няма да се случи, поради което политиците не са много, как да кажа, обезпокоени от този факт. Не са обезпокоени, казвате? Да. Вие сериозно ли мислите, че те са обезпокоени от това колко хора ще да отидат да гласуват? Това може да мисли само наивник. Ако обаче се откажем да гласуваме, няма ли да отидем към нещо по-лошо? Авторитарен режим? Защото сега нещо по-различно. Сега, как точно ще опаковате неучастието на популацията в взимането за решение за собствената и съдба, е въпрос не на политически или геополитически или на политологически анализ, а на манипулативен анализ, какъвто ще прощавате в България е преобладаващ. Може да е наивно, но все пак на изборите имаме шанс да повлияем на посоката, в която да се движим. Не само тук у нас, но и на ниво континент. Ето, предстоят европейски избори. Любимата ми метафора е... Наивно ли да смятам това, че всеки един от нас може да повлияе на тази посока? Любимата ми метафора е тази на професор Вера Мотавчиева в прекрасната ѝ книга "Летопис за смъртното време". Ние сме като мухата, която е кацала на началото на коня, който тегли каруцата и дълбоко убеден, че тя тегли каруцата. Как можем да променим ние нещата? Много агресивна кампания се очертава, кална и компроматна. Виждате, до вчерашните партньори в управлението ежедневно се замерят с обвинения, осветяват тъмните страни от времето на сглобката. Чухте и признанието на Бойко Борисов, че баща на така наречената сглобка е покойният вече Алексей Петров. Да. Това дава ли отговор на много въпроси, свързани с това, кой ни управлява? Въпроси, свързани с задкулисието? Вижте, в предварителния разговор аз ще кажа, че категорично отказвам да коментирам така наречения български вътрешно-политически живот, защото не виждам какво има да коментирам. А всеки опит да коментираш това, което се представя за български вътрешно-политически живот, е омерзение за сетивата. Така че няма да наруша този си принцип и не виждам какво има да се коментира. Сега всеки път трябва да повтаряме едно и също и вече не виждам смисъл от това. България няма политика. Битката за властови и всякакъв друг ресурс и представянето му за едва ли не за еманация на демокрацията е, меко казвам, смешно да бъде коментирам. Така че няма какво да коментирам. Ние наблюдаваме гърчовите на едно приключило общество. Тоест у нас какво ще наблюдаваме? Пренареждане или презареждане? Какво са наредили началството отвън, какво ще стане? А на европейско ниво? На европейско ниво ще станат неща, които действително ще поставят съвършено нови параметри пред континента, тъй като в момента статуквото, което се представя за единствено възможното за европейска идея, за Европейския съюз, за европейска интеграция, европейски ценности и други такива лабализми, за първи път може да бъде заплашено от едни по-националистически, по-консервативни, по-суверенни, ако щете, желания на тези части от европейския континент, в които народите все още не само на думи, но и на дела се опитват по някакъв начин да моделират собствения си живот и собственото си бъдеще. България не е сред тези. Така че ще има такъв, най-малкото ще има пропукване, ако не и заплаха за политическото статукво в европейския континент.
И то в контекста на изборите в хегемона, именно в Съединените щати. Така че аз го виждам това като, как да кажа, като музикална партитура в две действия. Първото действие е Европа, второто действие е в САЩ на есен. Това, че у нас изборите ще бъдат 2 в 1, заедно и за национален парламент, и за европейски избори, рискуваме ли европейската тематика да потъне, да бъде захлупена от националните проблеми? И то не толкова от националните проблеми, не знам дали тези теми ще пробият важните за обществото, като темите за доходи, икономика, инфраструктура, как младите хора да се върнат у нас. По-скоро виждаме, че има някаква такава компроматна война. Но европейската тематика няма ли да потъне, професор Христов? Има ли такъв риск? Европейската тематика е безкрайно далече, в космическо далече. Чухме го и в репортажа преди малко от Кърджали на Валя Апостолова. Така че отвъд еврокомсомолските активисти, които задъхано ще ви обясняват колко това е изключително важно за българите, средното българско същество не вижда връзката между мизерния си бит и какво ще да реши някой си в Брюксел. Разбира се, че такава връзка има и мизерното му настояще в момента е именно следствие и резултат, и то закономерен резултат от това, че България е периферна територия на същия този европейски проект. Никакви хора няма да се върнат в България, никаква реиндустриализация на страната няма да има и никакви промени на сегашното жалко състояние на страната, докато тя се намира в качеството си на количество и в качеството си на треторазряден периферен елемент в Европейската империя. А за какво да се готвим, доколкото така чувам, не сте оптимист за бъдещето на България. За какво да се готвим? Трябва ли? Вижте какво означава да бъдете оптимист за бъдещето на България. Това означава да бъдете глупак. Или демагог. Може да си изберете коя от двете роли да изберете, така че и да изпълните. Това е умираща страна, във всяко едно отношение. Като ще започнем буквално демографско, онзи ден откриха топлата вода, че вече сме били 6 милиона, аз отдавна твърдя, че сме 5 милиона и половина пребиваващи на територията. Всичко по-чето се изнесло или се опитал да се изнесе от страната. Така че тук няма никакви перспективи, особено пък на фона на геополитическите размествания, като ние сме в ролята на пресфронтова полоса. От бъдеще очаква като така страна. Няма ли все пак надежда за какво да се хванем? Винаги има надежда, но както винаги съм казал, ако има надежда за България, тя не е благодарение въпреки българите. Въпреки българите? Да. Разбирайте го метафорично, защото знам, че вече по-сложните послания в тази страна се тълкуват плоско, както че земята е плоска, но това е резултат от напредналите образователни и други реформи на страната, които произведе няколко генерации, които навлизат 5 ключа от числото 5. Благодаря ви за това участие в 12+3. Чухте професор Иво Христов, социолог и геополитически анализатор.